Та хора, аз съм Соломон БГ и сега ще започнем нов свят на Майнкрафт, защото старият се бъгна и ми се изтри. Да. Сега, как да го кръста? Ще го кръста. Да. Абе, някакви буквички, вие в коментарите пишете как да го кръстите. Така. Команди. Тук нещо. Така, крайите на света. Нямам нет. Това е много интересно. Никакъв интернет няма. Много гадно. Не знам кога да ще качи този клип. Много се чува звука. Аре така. Так се чува много. Да, така вече е по-добре. Така. Achievement. Да. Да, вече съм спечелил achievement. Take inventory. Това е най-лесният achievement, който може да се даде. Втория е събиране на дърво. Първото нещо в Майнкрафт. Като започнете на свят, отворете си инвентара да спечелите achievement. Пак кончета там виждам. Кончета. Не мога да се кача. Много съм зле. Не съм адски зле. Така. И вълк. Как да ударя машината да ударя. Изчакайте да видите толкова на колко това. Не. Това не да видя това. Топан още по-малко. Айде. Аз така май съм спрял. Изчакайте. Абе... Не знам. Ще разбера. Еклеево. То, 1 секунда. Не се се разкарай. Така, на колко сте спаси? Така, но малко. Така. Много. Добре. Сега да намерим нещо. Ябълка. Не имах пред храна, но то е ябълка. Черно конче. Няма тича да наводня и там има още пън. 2. Лава. Мамо. Още един achievement. Също направя още 2 achievement-а. Един. 2. Най-лесните achievement. Какво да кажа? Си хвърлих кирката. Бра, чомпая. Него, даже и го виждам. Сега малко постоянно отбутне в лавата, ще го преди. Чакай. Как спише? Абе, не знам. Чакай се.
Битка! Битка за живот и смърт! Оп, така. Monster Hunter. Така. Але Мария, къде това? Гръмни. Кар ми не си убиеш, брат ти. Така. Убий си, брат. Пукни го. Те пайки ми взеха само. Много добре. Добре си. Аз тя толкова обирам да не дойда на който да ми биде лискали да ме убие. Така ще да видя някакво. Конче. Тарзане. Ще го къста по Тарзан. Просто малко. Има едни черни деца на етики. Те скачат на много високо и са адски бързи. И имат бая, а сами ще бъдат. Въпреки че белите имат повече. Как бе? Как ме свърли като вече съм толкова питомил, бе? Кой бе? Ще част тук ослепея. Направо. Казвам колко ще ослепея. В момента хич не лави. Така. Малко така да поексплорнем. Така дупка. Савана екстра. Факия. Савана. Прасета! Още факия. По-голям факия. Много леко лаги. Така. Овце екстра. Идеално. Сел. Още по-екстра. Няма си пракаща. Тук ще живея. Не знам как не съм го видял. Да. Джънкове. Лоши джънкове. Така, започна малко да лаги. Ще не даде много нещо. И крави. Интересно. Добро село. Добро. Още един ачивмент. Това са на 20 ачивменти сега да взимам. Ако се направя, например, камен меч, ще взема още един ачивмент. За апдейтинг на нещата. Това село си е така добре, ма няма пекарна. Тук ще обърт букшелфовете от двете къщи. От двете. Имат двете къщи с букшелф. Айде излизат. Първата види. Добре. Книги за генералто. Така, много интересно лагна. Така. Не знам дали ще снимам с бандикам или с нещо друго вече. И крастинг тейбъл тук си има. Няма да го крада. Колко книги? 21. Той ми трябва колко. Не знам колко. Може я да обърда от другата. Да, и вече да мога спринти. Чакайте, ще я взема малко. Хубаво, постави само един. Хубаво. Аз се наям. Този вилиджър тук какво прави? Злато за емералд. Ми хубаво. То си добър. Така, това мисля за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, гледайте, оценете и да. Чао! В следващия епизод.